Здравейте! Сега ще ви покажа как се прави кьопало. Всъщност кьопалото е почти направено с една малка подробност. Това е чесъна. Всеки мрази да чисти чесън. Затова сега ще ви покажа как го правя аз. Естествено не съм го измислял аз, но съм го видял в някои от сайтовете. Махаме скелетките. Ето по този начин. Само ги разделяме. Слагаме ги в буркана. Празен буркан. Ето по този начин. Този буклук се събира. Изхвърляш. Затваряме буркана. И какво правим? Разклащаме за 5 секунди и отделяме чистите скелетки с чесън, изчистени, и забравяме за обратното чопкане. След това взимам това ренде и почвам да си го стържа в чиниката. Смесвам кьопалото с чесъна, олио, оцет, сливова ракия и всичко е добре. Довиждане!